Здравейте, приятели, и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лалияна за тези, които са за първи път. Първо искам да благодаря на всички, които се решиха да се отбият на моя канал. И ще започна с едно извинение за това, че много-много отдавна не съм правила видеа, творчески ми предвид. Но ако следите канала ми, знаете, че покрай мен се случват разни работи, къде приятни, къде не толкова. Така че извинявам се за това, че дълго време не съм пускала никакви видеа, но понякога и това се случва. Януари месец, както може би знаете, реших да си взема отпуска, творческа отпуска, в смисъл малко отпуска от правенето на видеа, обаче след това пък нещата се стекаха по такъв начин, че сега дори и да искам, т.е. дори и когато искам, е трудно. Както и да е, стига приказки. Ако се занимавате или познавате хора, които правят картички и особено албуми, със сигурност е наясно, че винаги остават разни малки парченца. И понеже аз съм от хората, които не обичат да хвърлят и си ги трупам, ей така, за всеки случай. И в крайна сметка се оказах с изключително много малки парчета, дизайнерска хартия. И понеже, както казах, не обичам да хвърлям, реших да започна то мини сериал. В смисъл, че реших да пробвам как мога да ги използвам. И както знаете, вероятно, ако следите, ако сте гледали предишни мои видеа, аз обичам да ползвам готови модели, скетчове или както искате ги наречете. Момент, че не съм си го взела. Да, всъщност това е модела, който следвам. Естествено, не го следвам съвсем точно. Даже сега си дадох сметка, че изобщо не го следвам. Т.е. единството, което следвам са тези трите, обаче съм забравила за това и за това тук няма значение. Ами, в крайна сметка, всички тези моделчета, всичко това е основната му задача, поне за мен е по-скоро да дава идеи. Държа да кажа, че нито една от тези схеми, айде да го кажем схеми, може би най-добре звучи. Нито една от тези схеми не е моя, в смисъл не съм си измислила. Аз просто ползвам от интернет, намирам си схеми, които ми харесват, които ми се струват осъществими и най-вече ми харесват. И просто си ги ползвам. Пририсувам си ги, защото не мисля, че има смисъл да се хъбат дървета и хартия, за да принтирам. Обичам да си ги имам под ръка, защото не винаги имам интернет, т.е. не винаги имам компютър под ръка, че да си ги свала. Не, че не мога и на телефона, в крайна сметка, но аз съм от старомодните, от онези, дето обичат онези, които обичат хартията. И като книги също предпочитам хартиен носител. Но все пак трябва да икономисваме, да пазим планетата. И всъщност да, не обясних какво направих, но мисля, че не е нужно много обяснение. Измерила съм всичко предварително все пак, за да може да се... Не мога да мисля. Извинявайте. Предварително съм изрязала само за да мога просто да ви покажа, нали, модела. И естествено, както казах, понеже имам много, аз все още имам твърде много картони, които такива парченца стоят и дизайнерски хартии, и реших да направя още няколко. Използвам изрязните елементи са от тази колекция.
Не знам дали все още се намира. Но, да, предимно са ботанически, както ще видите, в смисъл растения. Но тук там има и други. Всичките, както виждате, са един модел. И хубавото на този тип схеми, скици, или както искате го наречете, е, че в крайна сметка могат да бъдат използвани по много начини. Да, получиха се 9 картички. Както казах, имам още от тези картончета, но за момента, да, това тук съответно, тъй като е малко по-широк, отколкото от друга страна, ще го мина на тримера и ще се получи както трябва. Ами това е първата част. Аз и по-рано съм правила Use Your Stash или нещо такова. Даже не съм сигурна на български или на английски беше видеото. Може да го погледнете евентуално, но тук в момента наистина реших каквото мога да използвам. Използвам и всичко друго го хвърлям, защото не може да продължаваме така. Благодаря за това, че бяхте тук. Надявам се видеото да ви е било полезно и интересно. Ако е така, знаете процедурата, палче, абониране и така нататък. Ако ли пък не, няма място за сърдене. Всичко е въпрос на личен избор и на свободна воля. Бъдете здрави, грижете се за себе си и за тези, които обичате. И до следващия път. Чао, чао!